Здравейте, приятели! Включвам се днес с темата за духовността и понятието духовен човек. Много чувам няколко разбирания или по-скоро неразбирания за тези термини и сякаш това, което забелязваме, че и то не е нещо ново, че хората, когато чуят думата духовност и се заговори за нея или стане въпрос за духовен човек, настъпва едно такова отдърпване, една дистанция и сякаш вътрешна оплаха. Хората се отдърпват с едно такова усещане, че все едно духовността е нещо някъде там, нещо, което е много далечно за нас, недостъпно, което е за определена група хора, не за нас. И може би някъде на дълбоко ниво това се свързва с понятието религия, нещо с църквата или онази представа, че духовен човек какво е? Някой, който се е отказал от нормалния човешки живот, живее някъде откъснат като монах в пещера, без храна, може и без вода, нищо не му е нужно, отказал се от семейство, от сексуален живот, от всичко, към което ние се стремим и живеем реално и което имаме в живота си. И по тази причина това не е за нас. И когато разбираме така духовността, ние няма как да правим стъпки в нея, въобще в разбирането си, дори оттам и в приложението, защото остава една непонятна, много далечна, не наша тема. И мотивацията ми, основната е йога, философията на йога и чрез тях да ги въвеждаме в приложение в ежедневието, а не да е нещо странно, нещо, което се прилага само на определени места или за определени хора. Това е нашето ежедневие. Какво означава духовността с едни, по мое мнение, с едни прости думи, обяснения? Давам един пример. Пътите, в които имаме ситуация, общуване, дали е по работа, дали е със семейство, дали е когато трябва да вземем решение, да направим нещо, някой на улицата или в човешките взаимоотношения. Това е най-стандартното и постоянно имаме такива ситуации, дори да сме отдъпнати от хората, въпреки всичко ние сме свързани и си взаимодействаме. Какво означава, как можем да разберем тук духовността и какво означава да я приложим в живота? Когато вие взаимодействате и когато имате някаква такава ситуация и трябва да направите нещо, от коя изходна точка как действате? Тоест, всяка вяра, няма да изброяваме имената на различните видове вяра, религия, то едно и също са различни термини, но те съдържат едни закони, едни заповеди, принципи или както и да са наречени, които всъщност са като ценностната система на нас като хора, като същества. Това е като една основа на къщата, като наша база. Всяка вяра има своя база. Всяка философия, наука се оповава на нещо. Ние като личности, като същности, ние действаме цял живот през мотивацията и корена, изхождайки от нашите ценности. Нашите ценности тук в синхрон ли с духовността. Когато трябва да направим нещо, чували сме да живееш в истината, да не крадеш, да не обиждаш, да е за доброто, благото на другите и така нататък. Замислете се как прилагате това в живота си. Да си духовен човек, това означава всъщност нещо много просто. Това да си човек. Всички сме чували по най-обикновения начин какво е да си човек. Да си човек, когато правиш нещо, да бъде добро не само за теб, но и за другия. Защото много често сме поставени в ситуации, когато това да не сме прекарани интереса, логиката, ума и какви ли не още игри се случват и ние заобикаляме тези наши ценности или тези принципи на духовността, които се проповядват и ние постъпваме по едни други начини, които ни изкарват извън това. Настава обърканост, ние чувстваме, че сме далеч от истината, но въпреки това го правим. Ето тук се завръщаме към принципа, към ценността, към духовността. Колкото и да ни е трудно, колкото и да ни струва нелогично, умеете ли да постъпвате наистина справедливо? Истински. Дори да не е във ваш интерес, да се придържате към истината. Дори да се страхувате, че нещо може да се случи, вие да стоите зад вашата истина, за това, което имате да направите, да кажете. Когато трябва да изберете да направите нещо, осланяте ли се на истината или сте склонни да премълчите, да излъжете отново за собствена изгода? Дали е за пари, дали е за сделка, всички работим, живеем в материален свят, всички тези неща се случват ежедневно. Откъде действате? Как постъпвате? Какво ви води и кое наделява във вас? Това е един от принципите, това е истината, това е ценността. Има във всяка една философия.
В йога също това е сатия, това е истината, да бъдеш истина, да живееш чрез истината, да казваш истината. Ето е духовността. Ето е духовността в живота ни, всеки ден, всеки миг, във всяка една ситуация. Може ли да правите това? Всички можем. Всички можем да го прилагаме и няма нищо страшно и далечно от нас. Духовността в живота. Духовността и духовен човек не означава нещо от това, което описахме. Нещо толкова различно от нас и затова не го припарваме. Духовността я носим, духовността е в нас. Редно е да я изясним и да живеем спрямо нея. Когато ние спазваме тези принципи, както има, не кради, да, не причинявай зло на другия или нещо, което не искаш да причинят на теб. Ето още един принцип. Ако ние истински го спазваме в почти всяка една ситуация или ако успеем във всяка, значи ние носим духовността в себе си. Ние сме хора. Ние се уповаваме на тези ценности. Ние живеем през тях. Ето духовността. Това беше част от нещата, което исках да споделя с вас. Надявам се понятно за някой и ще достигне до който трябва. Намасте!